да. Не е отговорно като граждани да ви кажа, че нищо не става за. И че провалиш. Защо си мислите така? Абсолютно убедена съм. Защо си мислите така? Това е нещо, което трябва да ти кажа. Три пъти на закусил. Айде сега да чуем на записа. Колко пъти увеличихме тези? Знаете ли? Знаете ли колко пъти? Ай, аз ще вързам жава. С какво? С всяко свое действие и бездействие. Ама това са празни приказки. Не случайно хората им казват, са празни приказки. Напротив, казват ми това, защото не знаят какво друго да кажат. Ако знаеха какво да кажеш, ще да кажеш нещо друго. Най-лесно е да кажеш, този е някакво. Знаете ли какъв ви е проблема? Нямате нито едно позитивно послание. Какво да кажете на хората? Ще привлечете инвеститори, но вие ги гоните. Ще дигнете заплати и пенсии, но не знаете откъде да вземете парите. А ние знаем. Това е, което не разбирате. И като нямате какво друго да кажете, и като нямате какво друго да кажете, почвате да лепите етикети. Ти издадаха записите от къде, как си мислите? Записите ги лепи някой с ножичка. О, разбира се, да, убедено. Ама вие си имате един фюрер, ето го е там, господин Костадинов, и никой друг думичка не може да каже. Аз познавам достатъчно хора от Възраждане и знам, че тези хора нищо не мога да кажа, защото покажат нещо напреки на господин и утресало. Господин Костадинов, да бъдешете на България. Защо се разцепи? Аз ви пожелавам да сте жив и здрав. Защо се разцепи? За да доживеете всичко, за което ние се борим. Да го видите на практика. Аз живея живота, който знам, че аз съм си го избрал. Аз съм си го избрал. И съм живял цял живот честно. А господин Костадинов с неговата къща там, къде е, честно ще ми казвате, че ги е умерил. Вие знаете ли за какво става? Колко квадрата е вашето достояние? 100 квадрата, защо? Защото това е къща 68 квадрата. Ма добре, там на езерото. На 2 км от езерото. А, добре. Значи, айде да видим. Айде да видим, айде да видим. Аз как съм си изкарал парите, всичко е декларирано, всичко съм си платил данъците. Така че не ми казвайте, кое е честно. Няма на... Ами, доста сериозни неща излязоха. Примерно, вашите хора, дето агитират срещу вакцините, които как се вакцинирали. Знаете ли, че на вашата съвест, на вашата съвест на Възраждане, десетки хиляди човека умряха, защото ги излъгахте. Защото ги излъгахте срещу медицината. Говорили, че трябва да има какво? Личен избор. Какъвто от ваша страна и от страна на Борисов не беше оставен на хората. Вие излъгахте хората и хората умряха. Не, напротив, хората умряха. Имате ли родина, който не е починал? Да, имам. Да, който почина. Не, няма. Ето, това е личният ви избор. Оставихте хората да умрат. България стана шампион заради това, че ги излъгахте за ваксините. Това е лъжа. Няма друга европейска държава. Погледнете си числата. Това е лъжа. 40 000 човека починаха, поне половината, защото не се ваксинираха. Сега, че първо получете, научете малко нещата, защото говорите за неща, които не разбирате, и тогава идвайте да ми казвате какво трябва да става в България. Не разбирате от тези неща. Нима. Приятен ден, господин Дейв. Приятен ден на вас.